Да намерим двустаен тухлен апартамент на цена под 70 000 евро става все по-трудна задача на пазара на недвижими имоти в град Варна. Но точно такъв апартамент искам да ви презентирам днес в сградата зад нас. Нека го видим. Апартаментът, който ви презентираме днес, е с обща площ от 58 квадратни метра и се намира на 9-ти предпоследен етаж. Той се издава степен на завършеност в БДС, а именно замазка и шпакловка. Стените ще бъдат с варо-цементова мазилка, сухите помещения на гипсова мазилка. Таваните в мокрите помещения ще бъдат окачени от влагоустойчив гипсокартон, а в сухите помещения и коридори на гипсова мазилка. Подовата настилка за жилищните помещения ще е циментова замазка, а за лоджиите и балконите с гранитогресни плочи. Предвидена е блиндирана входна врата, а дограмата ще бъде най-висок клас PVC 5-камерна строен стъклопакет. Ще бъде изградена инсталация за интернет и домофонна система, като ще се подготви инсталация за монтаж на климатик. Всички ВК инсталации в помещенията ще бъдат завършени на етапа и монтирани сифони в мокрите помещения. Срокът за въвеждане на сградата в експлоатация е до края на август месец през 2025 година. Жилищна сграда Дежавю е проектирана на 10 етажа. Входът към южната страна е за подземния етаж към гаражите и търговските обекти. На подземния етаж се намират 25 гаража с парклив система, 4 двойни и 4 тройни гаража и 6 броя велосипедни паркоместа. На етаж 2 – 2 търговски обекта. На третия етаж – жилищна и офисна част. От 4 до 6 етаж са само жилищни етажи. Покривният 10 етаж е офисна част. Сградата ще функционира два асансьора. Входът за жилищната част е от западната страна на сградата към булевард Константинов Ружин. Сградата се отличава със своята съвременна визия и модерна архитектура. Районът в околността няма да бъде застроян с високи сгради и гледката ще бъде нескриваема. Ако искаш да закупиш своя нов дом или инвестиционен имот само за 68 000 евро, свържи с мен. Илия Илиев от Еволют недвижими имоти.